Аре, давай му се. Да, бе. Вкусно. О, бих избрал брадва. Вместо диски, дай не се дава. Дядката къса. Брадвата дая ли са, бе? Ей, Цинго! Ой, какво? Стига, бе. За плуване. Да не пътуваш. Бил билец. О, Заезда. Знаеш ли тази сказка какво? Заезда. За яздене на кон. За кон. А тази е за велосипед, а она за Велосипед. мотор. яко. Я за мотора, я покажи. О, вижте, но и на джедайте. Има на времето мотор и с него. Ей, давай, дай. И сега я даваш. О, яка е. Давай, човек. Прозореца печели ли са? 10 ля. Пускай се. Прозореца. Прозореца печели ли са, бе? Пускай ма! Чат! Ари, бе. Айде, Цинго. Той иска да го пусне ти. Той иска да го За пусне. левчи. Пускай ма. Левче иска да стреля. Днеска колко пари спечели от нас. Прозореца. Спечели? Дай му се, аре. Е, там те е прозореца. Ами аз ги слагам Да, знам. Като е лошо времето, слагам ги отпред. Каша, ма. Давай, аре. Давай! Готов си. Пам! 10 лева, честито му си. Ей, още малко ще идиш на 5 лева. Сега цвети или бомбички? Цвети! Е, тако. Цвети! Бомбички, бомбички. Цвети! Бомбички, дай. Айде, пи. Цвети трябваше да избереш. Да, бе, какво ще го правят ти си? За малко петля ли? Давай. Аре, бе. Аре, стига, бе. Абе, не си гърди. Му си дай. После, бе. Фари, бе, Стояне. Му се въди яки. Не може. Сега гледайте как се направи. Стига, бе. Абе, ще го ти. Уникално са. Аре, аре. Вземна ли, бе? Не ди. Да, бе. Ай, моля се, ще го тъпа пред теб. Стоян табанара. Аре, бе. Гледай са. Пам! Чули му си? Не си правил чекия още. Да, Виж как гърби. Не е правил чекия. Аре, да. Хубаво. Ай, при оня другия. При бабката, дядо. Ай, му се последно. Да се спре какво. Това беше. Аре. Ай, чао. Ай, да ме Баба. Не си правил чекия. Чао, дядо Рам.